По данни на регионалната здравна инспекция, на територията на областта през вчерашния ден няма оздравели от коронавирус. Така от началото на пандемията преболедувалите остават 7737. През последното денонощие са установени 185 новозаразени с COVID-19, което е антирекорд от близо 4 месеца насам. Най-много са случаите в община Русе 149. 10 новозаразени има в Бяла, 7 в Иваново, 6 има в Сливополе, 5 има в Ветово, 4 има в Две могили, 3 има в Ценово, както и един в Борово. Към момента активните случаи са 1600. По последния и общо 288 души се намират на лечение в болниците от региона, като 44-ма от тях са в реанимация. Свободни са 153 легла, като всички са предвидени за неинтензивни грижи. През вчерашния ден има един починал с положителен ПСР тест за коронавирус. Смъртните случаи в областта до сега станаха 558.